Здравейте, ще ви покажа някои от моите нови придобивки. Супер набързо ви показвам това видео. Някои от тях съм ги използвала вече, други не съм. Те първо ще ги използвам и така, нека започваме. Първо, до което се купих, ето тази маска за лице на Skinline от Elitis. Цената мисля, че беше между 80 стотинки и 1,50, но не съм сигурна колко е точно. Отдолу е самата маска, отгоре е пилинг. Тоест едно гелче, което се предполага, че почиства клетките по лицето и премахва мъртвите клетки. След това, като се сложи маската, по-добре може да се приеме от лицето. Купила съм си две, аз много ги харесвам, поради причината, че отгоре има такъв ексфолиращ гел, така да го нарека, който подготвя лицето. Много съм доволна. Тази маска на Pure още не съм я използвала, както виждате, ето по този начин. Пак е в две части, най-вероятно. Не съм я отваряла, но като я използвам, ако не забравя, ще пусна клип. Естествено, съм доволна. Другото, което ще експериментирам с него, са ето тези две маски. Отново си ги купих от Elitis. В две части са. Долу е самата маска за коса, а горе е серумчето за след измиване. Това е след шампуана, а тук отгоре след самия балсам и всичко. Едната маска е за обем и блясък, а другата, всъщност едната е за обем и сила на косата, а другата е хидратираща и за блясък. Това са общо след тези тип маски. Аз от двете съм си купила по 2 бройки общо, т.е. 4. Цената е 2,66 за бройка. Другото, което си купих за коса, е този тоник на Head and Shoulders. Това ми е 4-та или 5-та опаковка, която използвам вече. Направи впечатление, че е за косопат, но на мен ми израснаха косъмчета по главата, което се предполага, че стимулира и растежа на самата коса. Купих си го от Elitis за 9 лепи 15 стотинки. Нямам идея защо е по-скъпо по другите магазини, но просто нямах никакъв избор. Ето по този начин изглежда самия тоник. Това се премахва. По принцип за пръскане е малко сложно, защото консистенцията вътре изглежда явно доста гъста или просто самата опаковка е такава. Така, много съм доволна за този продукт. Както ви казах, щом използвам толкова опаковки, значи е окей. Другото, което си купих е наесен с този гел. Не съм го ползвала още, не знам какво да ви кажа, просто нямам идея. Цената му беше... Колко беше? И аз не знам, 6 лева някъде мисля, че беше цената му. Не съм много сигурна. Не съм го използвала още, премахва петна, поне така гел против петна, за чиста кожа, поне така обещава производителя. Ето така изглежда самото гелче отвътре. Ще го пробваме и ще ви кажа какви са моите впечатления. Дали са окей. Така, това е за лице. Всъщност имаше още един продукт за коса. Ето този шампуан на Милва, който най-вероятно повечето от вас знаят. Опитвам се да се преборя с този косопат и в момента имам нужда от подхранване на косата след обезцветяване, екстейшъни, слагане, махане. И много ме изтъняла, много увредена и гледам да я възстановя в момента. Надявам се този шампуан да ми помогне по някакъв начин поне. Другото, което е ето тази маска. Купих се отново от Elitis. За първи път чух. Най-странното е, че вътре има, мисля, че мента, ако не се лъжа. Противопърхотна. Спира косопада. Написано е с големи букви, че спира косопада. Не знам дали ще видите и вие. Има един много хубав ефект вътре. В смисъл, самата маска предава на косата, като се стои 2-3 минути с нея. След това самия скал почва да става студен, както и при този тоник, който ви показах преди малко. Самата коса почва да става, самия скал почва да става студен, което по някакъв начин се усеща абсолютно всичко върху главата, което се случва. Мен ми хареса. Както ви казах, около 14 лева е. Тази маска беше дори последната. Другото, което си купих е ето тази мицеларна вода на Биодерма за мазна кожа. Цената е още върху нея 28 лева и 6 стотинки. Много съм доволна. До сега не бях я използвала. Използвах всяка мицеларни води на Евелин. Мисля, че бяха микса и какво ли още не.
Не можеха да ми почистят хубаво лицето, замазах общо взето грима и не го почистваха хубаво както трябва, доколкото при тази мицеларна вода забелязвам, че почиства не само грима, а и доста голяма мръсотия, която съм събрала през деня на лицето. Естествено след това се минава през банята, но сравнително не ми дразни очите, не ми дразни кожата. Почиства добре, това са и плюсовете. Не е мазна, което е хубаво, защото съм случвала и на по-мазни мицеларни води. Доволна съм от нея. Спиралата я почиства почти перфектно. Другото, което е, както виждате, купих си палитра на Inglot. Все още вътре има един цвят. Цвета сега ще ви кажа. Цвета е номер 457. Аз вече съм го изкарала. Между другото, във Варна, мисля, че вчера като бях там ми казаха, че най-късно до март месец ще съществува магазин и след това го затварят и във Варна вече няма да имаме Inglot. Както и да е. Купих си тази палитричка с магнити, който се интересува, ги знае, тези удобни палитри и същевременно доста желязни. Цената на самата палитра струваше 30 лева и всеки цвят е вече по 8,50. Аз съм закупила още 3 цвята. Надявам се, докато затворя самия магазин, да си напълня палитрата. Единият цвят е 62. Така, цвета изглежда ето по този начин. Черен е с частици, няма да го видите явно. Черен с частици, но още не съм го отворила. Ще ги отворя и ще ви ги покажа друг път. Сега просто не са ми необходими. Другият цвят е 467. Много приятен цвят, светъл. Мога да си го използвам за горната част на подвеждите, по-скоро на горната част. Да, горната част на окото. И другият цвят е 42. 42, така. Сега ще го отворя да ви го покажа. Така. Цвета е доста приятен. Аз харесвам такива. На L'Oréal бях си взела подобен цвят. За гъвката на окото. Много съм доволна и много ми харесва как става. Секси. Така, това са тези цвята, които съм се закупила. Взех си един лак за ногти. Така сенките са по 8,50, както ви казвах. Бройката. Един лак за ногти. Аз в момента съм с него. Цената му беше 14 лева. Имам още един от тези лакове на тази марка и номера е 355. И между другото изсъхват страшно бързо. Самата палитра е в ето такава кутийка. Но това е съхранение. Така, другото, което си купих е този спрей за подмишница на Nivea. Мирише приятно, да, но аз съм по-доволна от ето този. Този няма талк. Поне така си мисля. И не остава бели петна, доколкото този, като се напръска малко в повече, мишниците стават бели, почва да се рони. Много трябва да се внимава с него, когато тръгне да се поставя. Така. Другото, което се закупи, са тези четки за грим. Не мога да ви кажа марка. С дървени дръжки. И изглеждат ми доста добре. Понеже аз се занимавам с козметика, т.е. продавам козметика и им се наложи и аз да съм такива четки. Защо не? И другото, което си купих е ето тези кутии. Аз си купих една кутия. Сега ще взема да ви покажа. Купих си 2 кутии всъщност, които са много удобни за съхранение на козметиката. Ето по този начин. Много съм доволна. Много ми хареса и си купих двечки да си имам. И съм се ги напълнила до дупка догоре. И това е общо взето всичко, което съм се взела. Ако имате интерес към нещо да ви кажа по-конкретно, пишете ми. Чао, чао!